Я обрежу, я обрежу. Нема. Чумо чекай да мало да му покажа и гледай га. Добре. Чекай, Павел ти това. Павел, ще се изправи лайк. Чекай, си изкривил и диска. Ай, чувай. Колко хити се смее Панчо, като види клип. Ей, ама джетна доменяч, она нова, а? Дай вредизор, че не ме лобиш. Добре, малко да се. Дай лобиш, че не се.